този брой на ArtStream очаквайте. Пролетната изложба Цветове на Дружеството на пловдивските художници, вдъхновена от Цветница и Великден. Хляб наш насъщен на Вихра Григорова, евангелски изображения върху съдове за хляб. Световното мецо-сопрано Светлина Стоянова гостува на Опера Пловдив в знакова роля. Всяка година в навечерието на Цветница и Великден Дружеството на пловдивските художници открива своята голяма пролетна изложба Цветове. Тази година 80 автори от Дружеството се представят в пролетната изложба. Повече от 100 картини и пластики изпълниха най-голямото пространство на Градската художествена галерия, зала 2019. Ако всеки посетил изложбата открие своята творба, значи като артисти сме си свършили работата, каза в откриващото си слово Лидия Симеонова, председател на Пловдивското дружество. Когато говорим за традиционна изложба, е интересно дали всяко издание има своето своеобразие, нещо, което се очертава над нещата? По принцип, като говорим за традиционна изложба, всяка една изложба има, да кажем, някакво наименование, както тази изложба има наименование Цветовете. И самото име само по себе си предполага, че темата е, трябва да се консумира в формата на 3D, на 2D, но Цветовете тук са основната идея и, както виждате, залата просто пръщи от цветове. Трябва да спомена благодарността ни към общината, към тяхното финансово подкрепа, дори бих казала и морална подкрепа. Както знаете, аз съм нов председател и доста неща не знам, питам, разпитвам, помагат ми във всяко едно отношение. Така че тези са традиционните изложби. Дори сега се мисля, че те и двете се случват по време на двата най-големи християнски празника – Великден и Коледа. И много се надявам тази традиция да продължи и да не спира и за бъдеще. Темата е такава. Всяка година тази изложба Цветове, първо Цветове, името предразполага към по-такава интензивна цветност. И второ, винаги се прави по едно и също време преди Великден, на пролетта, когато природата започва да се събужда и да, така, да дава някакъв нов живот, някаква нова свобода. Нали, аз така съм свързал тази тема и винаги се подготвям тематично. Не вадя някакви стари работи от депото. И затова съм така избрал точно тези символи с... те не са точното поле, ами са кипариси. Да, още по-така стойностни дървета. И мисля, че съм много близко до темата. Аз мисля, че цветовете от един художник произлизат от неговия вътрешен мир. Има художници, бих искала да кажа, които са пълни с енергия. Тяхните цветове винаги са по-силни, по-експресивни. Има други, които са по-спокойни, по-равновесени. Те обичат другата гама, така че цвета най-вече според мен идва от вътрешния мир на човека. Аз в последния момент се научавам, защото съм малко мързелив. И в случая тази картина избрах, защото да имаме стол за всички. Цветовете си, цветове, това си е тема. Ние си работим винаги извън темата. Имах една така серия 10 картини, графити, но тук в случая писах сезон, защото тя си пасна сезони, нали, пролет, лято, есен, зима. Малко по-детска така. Изложбата са малко, много естетски. И хубавото е така, че има един регламент, нали, да не са по 5 картини, да, така по една, по 2 картини, за да има место. Ето сега цялата изложба седи много добре като естетика, като една цялост, като едно представяне в групата всъщност, на цялата група, много добре. Всички автори седат добре, харесва ви. Може би тази изложба се случва не случайно в това време на годината,
И не знам, не мога да говоря от името на 100 художника, да кажем, кой как подхожда по една тема. Има хора, които просто имат и готови работи, които дават. Важното е да ги обединим в една обща тема, която картините да отговарят и да предизвикат съответната реакция в публиката по този начин. За мен това е най-живата изложба, просто защото с раждането на природата на пролет се излюпваме и ние художниците, за да се покажем какво сме направили през зимата. Много приятно звучат всички неща и наистина усещане за нещо живо, за нещо ново, дори при хора, които така показват съвсем познати и традиционни неща, пак има нещо, което звънва и което е различно от предишната година. Аз тая година се заиграх малко с къщите в стария град. Направих един реверанс към този наш древен град. И затова и тук участието ми е пак с едни дворови и калдареми. Така, скромно звучат нещата, но за мене са много човешки. Аз обичам да се допирам до душичката на нещата, независимо дали е жива или мъртва природа. Може да погледнете цялостно моето творчество, значи моите цветове преобладаващи. Гама са жълти, червени, сини. Тук в случая участвам с две картини, където си поставих просто за цел да потуша малко тази гама, да бъде вече малко по-спокойна, малко по-равновесена или по-скоро да направя един експеримент, дали мога и в тази гама да работя. Като месец, който стават някои неща, за хубаво или за лошо, променят се. И който реалното и нереалното се преплитат. Преминават едно в друго. И така. Това е последната ми работа, която правих. Да, може би малко е по-различно. Изложбата е такава. Общо взето, да, ще видим нататък. Както и живота. Нали? Съзнанието ни живее видимото и онова, което няма как да се докоснем до него. Не физическата същност на нещата. То всъщност изкуството какво е? Ако не се докосва до нещо по-различно от това, което ни заобикаля, става препис на реалността. И тогава дали е наистина изкуство? Тук вече може се така да се дискутира. Всеки го приема както той го мисли, както го усеща. Живота е извън нас, не е само така вътре в нас. Предполагам, че има и други измерения. Поне науката така говори. Дано сме се докоснали до тях. Самото привличане на авторите става, когато подредим една такава хубава изложба като тази. Когато има отклик от тези изложби, дали в пресата, дали от уста на уста, когато хората знаят, че ще дойдат и ще видят нещо хубаво в нашите зали, това кара доста млади хора. Този месец имаме 10 нови члена, които се присъединиха към групата. Минали месец имахме почти още толкова. Мисля, че трябва да ги ентусиазираме с повече възможности, за да могат да се реализират. И мисля, че новата галерия на 153 даде тази възможност, която мисля, че тя сама по себе си привлича вече доста хора. Хората имат нужда от зала, имат нужда от по-често случващи се групови изложби, за да могат да имат този ентусиазъм да работят и да дават картини. В новата галерия на Дружеството на пловдивските художници също има изложба, която носи духа и природата на Възкресението. Тя е посветена на хляба като символна част на българските обреди, а заглавието ѝ е отказ от молитва – хляб наш насъщен. Вихра Григорова вдъхва нов живот на ръчно изработени и отдавна антикварни предмети, свързани с насъщния хляб.
хляб наш насъщен, сетихме се за всички за тая молитва, която произнасяме по, особено по Великден, по Коледа, нали, като се разчупва хляба. Знам го и на черковно-славянски, но реших да не преигравам и да кръстя хляб наш насъщен, за да е ясно на всички. Хляба е нещо, което съпровожда човека от раждането до смъртта му, както и виното. Те са двете магии на християнството, двата начина да се освети по някакъв начин едно събитие. Хляба, когато е истински, то е най-древната и най-полезната храна, която човек може да получи. Тая вечер ще си направим едно петохлебие тук, защото съм поръчала едни прекрасни пет хляба, истински, големи, да, както се казва, да преломим хляба, защото когато в това е същината на петохлебието, там с пет хляба Христос е успял да нахрани 5000 войници и всичките им жени и деца. Това е чудо. Това е защото когато споделяш хляба, той се преумножава. И затова може би това е смисъла, да давайки насъщния хляб, това, което е наистина необходимо, ти преумножаваш чуждото, преумножаваш и своето. Освен това, хляба и виното, както казахте, кръвта и тялото Христови. От друга страна, в фолклорната словесност хляба е много силно вграден. Въобще, вероятно, много, безкрайно много са символите, които можем да търсим. Да, и така стана това откритие на тези стари нощви, които и копанки, които са и с различно предназначение. Някои от тях са за опарата да се замеси. Кваса. Другите са, те са манички. Има големи, в които се замесва цялото тесто, общото. Те са различно големи, според колкото е голямо семейството и домакинството или общността, която ще ползва този хляб. След това има едни други нощви, те са по-плитички, по-облички и там се оформя отделния хляб, за да се търкаля на мекичко, на удобно. Толкова са красиви, те са. Всяка една е различна от другата. Няма две еднакви. По никакъв начин. Дори да са били в един и същи дом някога. Защото такова било дървото, така го изкопали, това са получило. И тази уникалност на тия съдове предизвика всъщност да видя тази, мога ли да ги отърва от прахоляка, от всичко, което ни им е присъщо, и да ги върна към живота по някакъв начин, по който аз мога. И много така нахъсено и малко глупаво се захванах с тази задача преди 3 години, защото въобще не очаквах какво ме чака. Защото това, което виждах тук, са 33 общо предмета, пак не е случайно, нарочно търсено. Това нещо се събирало, измисляло, нали, изпълнявало, подготвяло, търсена му е начин, стойка, как да бъде представено, какво да бъде. И всичкото това, те отлетяха тия 3 години, просто без да се усетя. И мисля, че са, може би, едни от най-ползотворните години от живота ми, съм много доволна. Истинска авантюра е било, предполагам, както намирането им, така и боравенето след това с тези основи. Да, да, то физически, ето с тия двете ръце, които не са от най-големите. Имам такива нощви, които са от Габровския Балкан, които са дъбови, букови, които тежат колкото мен. Как съм ги привличала от иконт до ателието, това е друга тема, но то ти идва сила отвътре. Като знаеш как сега ще го отвориш, как ще го почистиш, как ще го гледаш, как и в един момент след ден, два, три, пет, седмица, месец, изведнъж се събудиш вече знаеки какво ще има върху това. И това е нещо, което никога няма да ти се случи, както когато отидеш, имаш нещо предвид, отидеш в магазина за художници, купиш си едно платно, донесеш, много е лесно. Сега разбрах колко много е лесно. Но пък си струваше целият този труд и мисля, че е полезно. Един път, че сме в един период на преди най-големия християнски празник, това е едното. Освен това, ми се иска
направих специално така достатъчно компактни анотации към всяка една от творбите, за да може хората да се запознаят. Не всички хора са наясно. Но на така разбираем, на близък език, успях да направя и това. Сега музейният работник в мен никога няма да умре, очевидно, но така го подготвих и мисля, че това ще... Виждам, че хората се зачитат вече и влизат хора, които отиват и четат, което целта си скромна съм постигнала аз, както е казал поета. Това са си реални жития и евангелски откази. Да, да, даже в някои места, където съм намирала различни като нюанси или дори противоречиви, аз съм ги изтъквала и двата факта, за да знаят хората, че те могат да отидат, могат да се опитат, но те трябва да извърват своя път. Аз само съм им показала откъде, а иначе има интернет, има библиотеки. Библейският текст може да се интерпретира, но когато става въпрос за иконичните изображения, там доколко си позволявате да сте класична и доколко интерпретирате? Ами, самия съд ме води. Като цяло аз търся, като първообраз, възможно най-ранно християнските изображения, които съм намирала. Защото дадена сцена, да речем, тя има в хиляди варианти от различни места на християнски страни, третирана в различни векове, и са много различни. Но самото дърво, начина по който се е обгоряло от един край, как се е чупило, то ми решава къде трябва да се насоча и какво трябва да търся. Не съм била безкрайно прецизна като за икони от първи олтарен ред. Не. Но съм спазила канона до толкова, доколкото че да ги направя разпознаваеми. Това е и причината да няма текст, както на иконите обикновено пише Матер Божия или Исус Христос или нещо. Нека си ги познаят. Светлина Стоянова, една от сравнително новите, но вече достатъчно търсена звезда на големите оперни сцени. Тя гостува за първи път в Пловдив с роля в цялостен спектакъл. След участието си в камерния фестивал Дни на музиката в Балабановата къща, в постановката на Нина Найденова тя се превъплати в Розина в Севилския Браснар. Една от знаковите й роли. Заедно с другия прочут Русиниев образ за мецо-сопран Пепеляшка. Наистина много се радвам да се върна в Пловдив и отново да имам възможност да пея на публиката тук. Последния път беше наистина прекрасно, с толкова отворени души и сърца ме посрещнаха всички. И когато се отвори тази възможност да пея тук Севилския Браснар в операта, бях наистина много щастлива, защото знам колко хората тук оценяват музиката. Много бързо може да усети един певец каква е публиката и как е настроена към него. И аз наистина много, с голямо удоволствие пея тук и ще се върна, надявам се, много скоро. Мецо-сопранови перфектни партии са, да, Пепеляшка е малко по-ниска от Розина, също както Розина би могла да се пее от сопран с малки промени. И аз вчера всъщност гледах Вера как тя Розина и сега аз ще обуя нейните обувки наистина. И имаме един и същи номер, така че ще мога да се въплати в нейната Розина, която тя е правила премиерата, но ще, разбира се, допринеса много от себе си. Аз съм по-различен глас, доста по-различен, все пак мецо-сопран. И мисля, че в България не е толкова често срещано да пее мецо-сопран партията на Розина. Затова много се радвам, че ще мога да им представя. Мисля, че в България не е толкова често срещано да пее мецо-сопран партията на Розина. Затова много се радвам, че ще мога да им представя тази Розина.
Не е лесно да се пее Росини, защото той наистина се наслаждава на топлината, на ниските тонове на партията, но също така отива и нагоре и показва какви са брилянтните и блестящите височини на мецо-сопрана. Трудно е, така е, но той наистина допринася една по-различна емоция към характера. Аз имам голям късмет, че колоратурата ми се отдава и винаги ми се е отдавала, но е факт, че трябваше също така и да се науча как да я пея правилно, така че накрая на операта да не се чувствам изморена, ами напротив, сега след като завършвах пепеляшките ми, след всяка имах усещане, че мога още една да изпея цялата опера. Нямах проблем, гласа ми е солиден долу и всичко това е до дъха и до сапорта на тялото, чрез който ние можем да изпеем тази колоратура, без да натоварваме гласните струни. Аз съм слушала всъщност на Джойс Ди Донато интервю, където тя беше казала, че е слушала Чечилия Бартоли и е казала: искам като нея да мога да пея. И е започнала съвсем бавно да пее всичките упражнения първо. И чрез упражненията трябва гласа да е доста по-лек. Сега аз как пея Росини, не бих пял Щраус по същия начин. Начина на разпяване е по-различен. Това казва и Джойс Ди Донато. Чрез разпяването ти можеш да се подготвиш към една роля, към това как най-правилно да я изпееш, защото аз ако се разпея за Щраус, после колоратурата на Росини няма да ми върви по същия начин, а идеята тя да е брилянтна и всеки тон да е отчетлив. Операта Буфа е, идеята е да накара публиката да се смее, да се чувства част от състава и част от самото изпълнение, но в същото време тя изисква много от всички участници, защото ние до някаква степен трябва да дадем още повече от себе си, така че наистина публиката да усети цялата емоция за това кратко време от 2-3 часа, на която е написана. Къде изпълнявахте Пепеляшка? Пепеляшка сега пях в Атина, в театъра на Мария Калас, и това беше едно изключително незабравимо преживяване също за мен, защото тя беше оттам започнала с Сантуца, роля, която след доста години се надявам също и аз да изпея, но има време за това. За момента се наслаждавам на Росини, Моцарт, Белканто репертуар. А какво предстои след това участие? След това участие отивам в Глаймборн, в Южна Англия, на фестивал, и там ще пея Хендел, Джулио Чезаре, аз ще бъда Сесто. Ще бъда мъж. В сегашно време не можем просто да се седим на сцената с една красива рокля или костюм или каквото идея и да пеем красиво. Режисьорите изискват много от нас, изискват тичане, изискват много физически, да си физически в добра кондиция, за да можеш да изпълниш ролята и да изпълниш нещата, които режисьора е поискал, но на мен ми харесва. Аз се подготвям всяка сутрин, правя йога, примерно. Това е добре и за съзнанието ми, и за физическото ми състояние. И по този начин наистина се подготвям съм подготвена. Чувствам се подготвена за всяко предизвикателство. Случвало ми се да трябва да тичам из цялата сцена отзад, да се връщам и да пея сено. Няма никакви проблеми, сено не съм тичала до сега. И то с възможно най-бързо. Много благодарим, че се радвам. Да видим съвсем скоро отново в България и в Пловдив. За сега можем само да загатнем това, нали? За Пловдив само загатваме, че скоро предстоят хубави неща, но преди това ще имам възможността да пея във Варна и в Бургас, на Полония в Бургас на фестивала, на откриването и закриването във Варна на летния оперен фестивал. Края на август.